Ваше Високо Преосвещенство, уважаеми дядо Владика, благоговейни отци, уважаеми жители и гости на Спатово. Продължаваме традицията да се събираме в центъра на селото по повод най-хубавия светъл християнски празник Рождество. Някои му казват Коледа, но за всички ортодоксални българи всъщност това си е Божик. Божик, както всички ние го помни и както много години благодарение на Елена и на Яне, тук на Спатово, този Божик се чества по възможно най-българския патриотичен начин. Измолихме чрез дядо Владика благословията и на Господ, и днес по стар български обичай с песни и танци, така както се полага на хубав български празник, да споделим заедно празникът на Рождеството Христово. Да ви поканя за Рождеството, което сега ще започне, да се веселите и до година пак да ни посетите. Живи и здрави всички, да сме и така. Мир на всички! Искам да благодаря на Иван и на Илия, най-добрите певци в Санданското духовно околие. И Небо звезда служащи, звездою очаквуся, Тебе кланят и ся слънцо правди, и Тебе ведет низ високи востока, Господи, слава Тебе! Отцу и Сину и Святому Духу, и присно во веки веков. Амин. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Това Твой се не срамува да ги нарича братя думайки, ще възвестя името Ти на братята си, посред църква ще Те възпре. А си, Господи, люди Твоя, и благослови